Един прекрасен мрачен вторник. Всяко едно време е хубаво. Зависи как ние го виждаме, нали така? Както и да е. Пътувам към фитнеса и ми се върти в ума едно нещо, което бих искал да споделя с вас и да го приемете, нали, като съвет, който би ви помогнал да избегнете всякакви наранявания и травми в залата. Все по-често наблюдавам хора да слагат огромни тежести в фитнеса и да правят по наистина доста, да го наречем, неправилен начин самите повторения и серии. Ще дам за пример лег пресата, защото там хората най-много се изкушават да слагат тежести. Защото готово, когато сложиш 500 кг, всички погледи са вперени в теб и ти си викаш, сега ще дигам, тук ще ме гледам на колко. Това се нарича на английски ego lifting. В превод трениране с нашето его, което е абсолютно възможно най-лошото нещо, което може да направите в залата, когато решите да си избирате тежестите. Нарушаване на техниката, абсолютно голям риск от травми и така нататък, и натоварването на мускула е, мога да кажа, че няма и 50% от това, което може да се натовари. Отколкото ако се изпълнява в пълен обхват на движение самото повторение. Наскоро видях един, слагаше 500 кг на пресата и един ми вика, брат, колко са тия кила? 500. Така, това е много яко. Това много тъпо, ако ме питаш мене. И беше абсолютно прав. Аз си правих пръстците там близко до него и ми беше ясно какво ще се случи, нали? И това, което очаквах, това и стана. Застана положение да си бута и изведнъж освобождава тежестите и прави, да не казвам голяма дума, може би 1/10 от движението. Много къси движения. Викам, какво прави този човек сега? Какво прави? И той не знае. И мисълта ми е, ако направи с 200 кг в пълен обхват на движение, максимално пускане надолу в 3 секундно негативно движение и 2 позитивно, ще се натовари брутално яко. Но той решава да тренира с егото си и едното е, че риска от контузия е огромен, другото е, че не може да се натовари както трябва. Търсиме този парещ ефект, нали? За да има този процес, така наречена хипертрофия, който всички ние мъжете търсим за изграждане на мускулна маса. Та съвета към вас, ми приятели, изберете си тежест, която ви позволява да правите между 8, 12, максимум до 15 повторения, бавни, контролирани движения. 3 секунди негативно, 2 позитивно в начална позиция. Това е. Горе-долу някъде между 40-45 секунди трябва да трае една серия с бавни контролирани движения. Стремете се техниката ви винаги да е правилна. Ако нарушавате техниката, имате два варианта. Или не знаете как да правите упражнението, или сте сложили прекалено големи тежести. Това е, приятели. Затова бъдете внимателни, избирайте си подходящи тежести и не прекалявайте. И ще имате много голям резултат в залата, повярвайте ми. Това е. Надявам се да вземете съвета ми при сърце и да започнете да правите това, което ви казах. Най-важното е да излезете читави от залата и добре натренирани, разбира се. Това е за днес. Не забравяйте, когато всичко отиде по дяволите, вие отидете да тренирате. Ангел Фридантов, край.